Сдружение Спортен клуб Стартим работи по иновативен проект, насочен към младите хора в България. Проектът «Звездно начало на личностното развитие» е разработен в рамките на Националната програма за изпълнение на младежки дейности и има за цел да подкрепи младите хора в областите София, Бургас и Пловдив. Проектът се фокусира върху активизирането на младежкия потенциал, развитието на лидерски умения и усвояването на устойчиви навици за успех в професионалния и личен живот. В момента съм в Национална спортна академия и продължавам да се занимавам с много активни спортисти в различни спортове, точно и профилактика, грижа за здравето на хората. Защото вие ще се докоснем до вас като бъдещи медици, посока лечението, но всички знаете колко е важна превенция. Нашата мисия е да създадем подходяща среда за личностно и професионално израстване на младежите, да насърчим тяхната гражданска активност и да им помогнем да се справят успешно с предизвикателствата на съвременния свят, споделя Иван Георгиев, ръководител на проекта. Проектът предвижда и организира серия от обучения, работилници и кампании, които ще бъдат реализирани с помощта на опитни специалисти. Участниците в него имат възможност да развият своите умения чрез интерактивни методи на неформално образование и практическа дейност. Сред специфичните цели на проекта са насърчаване на предприемаческото мислене, популяризиране на неформалното образование и създаване на активна мрежа от младежки консултанти. Как правилно да използваме тази цел? Как да знаем, че се движим в правилната посока? И това е първо, тя трябва да бъде специфична. Нещо специфично, което искате да направите за себе си. Нещо конкретно. И да е измерима. Да може да се измери с някакъв резултат. Примерно искате да постигнете, какво да кажем, някакви знания в определена сфера и вие отивате да се запишете за някакъв курс. Нали? Този курс, за да се измерят знанията, накрая имате изпит. И това е измеримо нещо. Програмата е финансирана от средства на Националната програма по член 10А от Закона за хазарта и предвижда дългосрочни ползи за младежката общност в България.